Слушах коментаторите, чуждите коментатори, те казаха, че наистина седиш изключително срещу Владимир. Не съм доволен от себе си. Не съм доволен от себе си. Това, че седа добре, не значи, че сме победили. Не съм доволен от себе си. Продължаваме да работиме. Поздрави на цяла България. Благодаря на абсолютно всички българи, че ме подкрепяха. България сме велик народ и продължавам напред. Продължавам напред. Какво не ти достигна? Какво пропусна? Може би опит. Прекалено рано стигнах до този матч, но продължаваме напред. Това е един допълнителен опит за мен. Имаше няколко случаи, в които ти така репликира съдията, едни избутвания с лакът. Вижте, това не може да се отрече, че абсолютно всичко е на негова страна. Абсолютно всичко, те си подготвят абсолютно всичко, не рискуват, съди, абсолютно всичко. Но това не ме оправдава. Аз трябваше да го поведа. Трябваше да го поведа въпреки всичко. Не съм доволен от себе си. Продължаваме напред. Чувствам се супер. Не показах абсолютно всичко, на което съм способен. Но аз мисля, че напълно естествено е след толкова така малък опит, който имам на професионалния ринг. Но продължаваме напред. Продължаваме напред. Въпреки всичко имаше и положителни неща, от които аз ще си извада поука и които не бяха така съвсем на ниво. Всичко наред ли беше? Имаше проблеми с ръкавиците в начало? Удобни ли ти бяха? Значи 1000 номера. Те са си монополисти, това не мога да се отрече. Загубата си е загуба, не искам да се оправдавам. Но говоря реално, те са си монополисти, всичко са си подготвили, съди, абсолютно всичко. Но загубата си е загуба. Факт. Как усети подкрепата от всичките тези българи, които са в залата? Искам да благодаря на българите в залата. Наистина е много. Имам чувство, че сме в София или в България. Имам чувство, че сме абсолютно само пред българска публика. Ето ги продължават да ме подкрепят. Българите сме велик народ и ще го докажем. Няма да се предам, продължаваме напред. Това е един допълнителен опит за мен. Всички застанаха за теб, аз чух как скандираха, надявам се това ти е направило приятно усещане накрая. Въпреки загубата, цялата зала издигна и те подкрепяше. Искам да благодаря на всички българи, които дойдоха от абсолютно всички краища на света. Искам да им благодаря излишно и да им кажа, че това, което говорим и колкото и да сме негативни към нашия народ, не е така. Ние българите сме задружни и те го доказаха. Подкрепяха ме през цялото време. Със сигурност ме подкрепят и пред малките екрани. Искам да благодаря и да поздравя всички българи. Продължаваме напред. Само последен въпрос. Каква е следващата стъпка за теб от тук нататък? Напред? Следващата стъпка е да отида в съблекалнята, може би. Но... на боксовия ринг имам преди. На боксовия ринг след малко ще слеза. Ще видиме. Ще видиме. Сега ще мисля за... изтичат и договора с Зауърман. Ще подпишеме друг договор. Това да е проблема. Договорите не са проблем. Въпрос е да продължаваме. Взимаме си поука от това, което не успяхме да направим. Продължавам напред. Мисля, че имам малък опит, който не е достатъчен, но въпреки всичко продължавам напред. Имаш време да го постигнеш. Много ти благодаря. Не показах доста от нещата, но мал шанс. Все пак в спорта винаги има мал шанс. Искаш ли реванш от Владимир? Едва ли ще го дадат. Монополисти сериозни са, всичко си подготвят, не се рискува и така. Ти поискай. Меко казано си е мафия просто. Но загубата си е загуба, не се оправдавам. Беше много достоен. Поздрави на всички българи. Продължаваме напред. Благодаря ти, Кобра. Чухте Кобрат Пулев. Една достойно излизане от тази загуба. Наистина много сериозна подкрепа. Можете да чуете хората в залата, които аплодисират. Това са много хиляди българи, дори някои напуснаха. Оставаме тук. Ще ви покажем останалата атмосфера и утре сутринта в предаването Събуди се. Още ексклузивни интервюта очаквайте в следващото ни включване. Утре Събуди се.